Лисабон е най-хубаво. В Лисабон е супер. Едно неконвенционално представление, което мисля, че изпробва въображението на всеки един човек. Танци, песни, приливи, отливи. Който иска ускорен курс по португалски, винаги е искал да научи португалски, може да се заповяда. Час и 15 минути, ускорен курс. Пари не връщаме, но е забавно. Много интересно е да видиш неща, които си писал в собствената си самота и ограничение, изолираност, да ги видиш сега изведнъж на сцена, изживяни от някой друг, видяни от някой друг, пресъздадени от някой друг, интерпретирани от някой друг. Казва се, че Лисабон е различен за всеки, който го гледа, така че заповядайте на Лисабон, за да видим какъв е вашия Лисабон.